потапяме първата част от шницела. Валваме я в брашно. Отново в яйце. Но разбира се, олиото трябва в тигана да е сничало да плува. Да, трябва да плува. И го слагаме. Ето така трябва да изглежда олиото и да се е загряло хубавичко. А ако нямате галета, натрошете сухар. Проблемът не се е загряло изобщо. Сега ще умешаме. Да, не. Ето така. Потапяме в яйцето. Отново потапяме. Не е лесно. Изглежда много просто, но всъщност не е. Киевска шницел се иска майско лък. И Казвам. свалваме в последното яйце. И тялото. Валваме хубаво. И не знаем изобщо какво ще се получи. За първи път го правиме. Плескаме го. Взехме рецептата от Google и искаме да я споделим с вас. Ще опитаме първо с единия шницел. Да видим как ще се получи. И чак тогава евентуално ще правим другия, но това ще го преценим допълнително. Останалата галета си я запазете, т.е. брашно и сухар, може да ви потрябва. Евентуално може да ви потрябва, но може и да не ви потрябва. Сега ще видим дали ни е успешен, за да направим втори. Очаквайте продължението на клипчето.